Ето показвам, може да не ви се вярва, но Мадарския конник е проговорил. Ето вижте. Чакаме го толкова с години. Колко поколения, векове чакат. И той... Векове. Така е. Има различни версии за това. Какво точно е казал въпросният мадарски конник? Според една от тях той е казал: "Ди, Кранто, от колко време седиме тука?" Но тази версия е нелепа. Минава към раздела груб скален хумор. По принцип този конник е политически символ и затова с първите си думи той е дал оценка на положението в България. Затова първите думи на мадарския конник били "Motherfucker". Очаква се да проговорят и други символи на паметници на българския дух. За съжаление е твърде лесно да се предвиди какви ще бъдат първите им думи. Според мен лъвовете от Лъвов мост ще кажат игриво: "Бате, за 30 лева пълна програма правим!" А странният паметник пред НДК би казал: "Аре бе, ще им дам 50 стинки за кенеф." Не стига да... Малко се затрудних с това да отгадна какви ще бъдат първите думи на паметника патриарх Евтимий, известен като Попа, но в крайна сметка, според мен, той би казал: "Шш, приятел, дай си дръпна и аз от тая трева, бе." А символът на моя роден град, Плевенската панорама, със сигурност ще каже: "Бива ли панорама без Гарело да е?" А Шипка ще измърмори: "Как можахте да кръсти на мен мармалад, бе, мамо стара?"